Все по-често руснаците остават в България и през зимата. Заселват ли се трайно, как живеят, в какво инвестират и как се разбира с местното население, разказва Теодора Енчева. Според данни на Генералното консулство на Руската федерация, руски граждани притежават около 500 000 имота в източна България. Временно или постоянно пребиваващи руснаци има в областите Варна, Добрич, Шумен, Бургас, Ямбол и Сливен. Има и по-намахани, има и юристи, има хора, които си местят целият бизнес. Това е най-важното, което ги отличава. Аз ги познавам от 100 метра. За руснаците от средната класа, които се опитват да избягат от стреса в големите градове, България е привлекателно място за закупуване на втори дом. Постоянният поток на руснаци, които купуват жилища в Поморие, е увеличил населението на града двойно. Ако не са руснаци, ще бъдат китайци, или ще бъдат турци, или някакви други. Международните капитали се търсят пътища, къде да се налеят. Тук в момента се създава някакъв вакуум. Крайбрежие, южен район, хубав мек климат. Ако не са руснаци, ще са други. А руснаците са не бъртушки поне. Обемът на руски корпоративни капиталовложения в българската икономика през последните години е почти 2 милиарда долара. А през миналата година 5 руски граждани са получили български документи за самоличност срещу инвестиция от 1 милион лева, както изисква българското законодателство. За BTV новините, Теодора Енчева. Това руска инвазия ли е или адаптация? И кои са обитателите на малката Русия в България? Гледайте тази вечер и утре в BTV репортерите веднага след новините.